Кой е казал, че боровинките са само за десерт? Такъв ориз съм ви спретнал, че си оближете пръстите. Ядки, боровинки, бурата, да започваме. Започваме с зехтин в касерола, 200 грама боровинки, една чайна лъжичка сол, малко мед за вкус и ще видите как боровинките започват да се превръщат в сладко. 20 мл червено вино ни трябват и малко кора на лимон. Изсипваме си полученото сладко в купа и го пасираме заедно с половин бурата, а другата половина оставете за декорация. Пасираме отново, за да се слее буратата със сладкото от боровинки и в тигана си запържваме малко лук. Изсипваме си 200 грама сварен ориз, от който сме си отделили предварително малко от водата. Добавяме боровинковата смес, както и от водата на ориза вътре към сладкото, което е останало в купата. Не съм най-добрия в нареждането на перфектната чиния, но започнах с ориза, след това от останалата бурата. Изпекох си малко микс от ядки с сол, тук ви съветвам да е шамфаста, тъй като ще се получи много красив контраст между зеленото и лилавото, боровинки и лук. Гарантирам ви, че ще си оближете пръстите.